Отдавна мина тренда с тежкия грим. Ето как да постигнем сияйна кожа с само 2 продукта. Първа стъпка от комплекта Beauty Essentials. Това е BB Miracle. Адаптивен фондютен, подходящ за всеки тип кожа. Много интересно как прилича на крем, но когато го разнесеш добре, застава перфектно и се адаптира спрямо цвета на кожата. Тъй като е създаден от само естествени съставки и е обогатен с колаген, той предпазва кожата, докато я прави да изглежда красива. Така, готова съм с първата част. Спокойно може да спрете на тази стъпка, но защо бихте го направили, когато може да добавите блясък с втора стъпка от Beauty Essentials? Това е течния руж на Beauty Fusion. Отново е създаден от само естествени съставки, а красотата е нереална. Сега ще го разнеса и ще видите ефекта в пълния му блясък буквално. Търсете продуктите на myhealthyfusion.com.